Следват минутите за здраве с доктор Неделя Щонова, които днес са посветени на раждането. Един момент, от който всичко в живота на жената се променя. И на мъжа Здравей, също. Неделя. Неделя, здрасти. Здравейте, колеги, да. Не е лесно да бъдеш майка. Ако беше лесно, и татковците щяха да бъдат майки. Сега ще да те попитам нещо. Ако действително има еволюция, ние майките, които правим 100 неща, защо имаме само 2 ръце? Еволюционно. Еволюционно погледнато, да. Доктор Неделя Щонова, защото еволюцията, ако един орган не се развие, друг се развива на компенсаторния принцип. В този ред на мисли, вие имате само 2 ръце, но имате големи мозъци. Страхотно. Мисленето е много лесно за умните хора. Действително. Браво, Сашо. И така, в момента, когато една жена разбере, че желаната бременност е вече факт, си казва: чудесно, но ще трябва да се ражда. А как ще се справя с това? И започват да оживяват всичките ужасяващи разкази, които описват родилната болка като най-силната, която човек може да изпита. Болката по време на раждането е един от най-големите страхове за всяка бъдеща майка. Днес в Духът на здравето ще говорим именно за това. Планиране на безболезнено раждане с и без опойка. Ролята на информирания избор. В студиото са доктор Даниела Гълъбова, анестезиолог, и акушерката Емилия Казалова, която е председател на Алианса на българските акушерки. Здравейте, дами! Здравейте, доктор Щонова. Защо ни боли, когато раждаме? Може да изберете медицински, философски ракурс на отговора. Защо ни боли? Много е труден отговор на този въпрос. Но откакто свят светува, жените раждат с болка. Да. Не знае кой и как го е измислил да е така, но явно има някаква причина за това. Наистина болката при раждането е сериозна, но не е такава, че да не може да се преодолее по най-различни начини. Съвременната медицина вече е достигнала до етап, в който може да осигури безболезнено и дори приятно раждане. Точно за това ще говорим. Какви методи за обезболяване по време на раждането? Има да ги разделим и по време на нормално раждане, по време на секция. Обикновено методите за раждане, за обезболяване на раждането могат да се разделят на 2 много големи групи. Това едната е медикаментозното обезболяване на раждането и другото са алтернативните методи на обезболяване. Немедикаментозно. Немедикаментозно. Ако искате да започнем с медикаментозното и после за немедикаментозното, което също е много интересно. Така, медикаментозното обезболяване на нормалното раждане в днешния свят е възприето, че златен стандарт се явява епидуралната анестезия. Да. Има, разбира се, и други фармакологични начини за повлияване на болката в различните етапи на родилния процес, но откакто епидуралната анестезия навлезе широко в практиката, това става някъде 1950 година вече при раждане, от тогава започва да се използва епидуралната анестезия, тя е възприета за златен стандарт. Да. Тъй като тя осигурява почти пълно обезболяване от кръста надолу по време на раждането, като почти запазва... Пълно. Почти пълно. Може ли понякога да се наложи допълнително обезболяване? Разбира се. Техниката предполага поставяне на епидурален катетър. Т.е. това не е еднократна пункция на епидуралното пространство и поставяне на анестетик там, а се поставя катетър, който позволява продължително обезболяване толкова, колкото е необходимо. Предимствата са това, че майката запазва напълно съзнанието си. Контактна. Абсолютно контактна е, абсолютно способна да съдейства на екипа, да се преживява всеки момент на родилния процес. В същото време болката да бъде сведена до минимум. Тоест тя усеща само контракциите си, но те вече не са болезнени. А какви са рисковете на епидуралната? Знаете ли, все едно ще имитирам един лаишки въпрос. Когато ми поставиха епидурална, изведнъж ми се парализира един нерв и нещо стана. Нали? Нека да развенчаем този мит. Аз също много често съм се срещала в практиката си с подобни въпроси, много често, но това е мит. Това е мит. Няма такова нещо. Разбира се, както всяка медицинска манипулация, носи някакви рискове, но те са минимални тогава, когато са направени от опитен анестезиолог в подходяща среда медицински. Така че тези митове обикновено се ширят по форумите за това как някой се е парализирал, някой му е изтръпнал. Да, може да има някакво неприятно болково усещане, но то е съвсем за кратко и абсолютно преходно. Предимствата са многократно повече от възможните рискове. Добре, графата медикаментозно ясно. Сега в секцията немедикаментозно обезболяване.
В немедикаментозното обезболяване могат да бъдат много неща и те са комплексни нещата, като всяко едно си има своето място. Като едно от основните неща и методи, това е правилното контролиране на дишането по време на процеса. Важно ли е дишането? Важно е за това, защото то подсигурява достатъчно количество кислород на бебето. Също така дава възможност майката да контролира малко този болков процес и когато един човек сам си контролира нещата и е ангажирано съзнанието му с нещо друго, а не да акцентуира върху болката, тя просто остава малко на заден план. Също така дишането може да се комбинира и с акупресура на определени точки, които намаляват усещането за болката. Освен това, позите, които се заемат и движението на жената, свободното и движение по време на контракцията. Затова, защото за мен болката е останала и я има, за да може да даде възможност на жената да се подготви за раждането си. И всяка една жена се чувства по различен начин и намалява усещането си на заболката, когато заема своя собствена поза. Нали, мен като ме боли, аз знам как да застана, затова защото слушам собственото си тяло. Именно това са нещата. Като казахте за акупресурните точки, както се казва, най-ценното нещо, което един баща може да направи за децата си, е да обича тяхната майка. Има случаи, в които бащата влизат в родилното и натискат определени акупресурни, акупунктурни точки и също съдействат за обезболяването, нали? Да. Те са за мен е така един много добър отбор в такъв момент. Отбор ли са? Нали, отбор, Да. за това, защото няма човек, който да познава по-добре жената от собствения й съпруг. Казано честно. Така ли мислите? Абсолютно. Да, абсолютно мисля. Абсолютно. Даже майката не познава толкова добре дъщеря си, колкото съпруги. Добре, като казвате за познанието, важно ли е една жена да познава болковия си праг? Има ли отношение прага на болка към безболезненото раждане? Мисля, че никой не знае колко ни е прага на болката. Нито вие, нито аз мога да го разбера, затова, защото ситуациите са много различни. Не, има хора, които държат на болка, нали? И такива, някои които повече, но за мен е самата психопрофилактика, която става. Значи, е много важна, това е да. основно. Когато човек е запознат с всичките неща, когато самата жена е готова да посрещне тези неща и тя е работила в тази посока, да бъде подготвена за това, което най-малкото я очаква, много по-лесно се възприемат самите контракции, затова защото има още през 1933 година един Рид, един акушер-гинеколог е установил, че има голяма връзка между страха, напрежението и болката. Да. Има и един друг момент, ако позволите да се намеся, че има чисто физиологични промени в организма на бременната. Да. Като е установено, че продукцията на ендогенните обезболяващи средства, които собствения ни организъм произвежда, за да се справяме ние с болката, в последния месец на бременността се увеличава до 30-40%. Тоест организма ще решава да щади. Сам се подготвя за това, което го очаква. Това, разбира се, не означава, че ще спре болката напълно, но има една чисто физиологична подготвеност на организма на майката за предстоящото изпитание. Понеже говорихме за това, че епидуралните са златния стандарт, логичен е въпрос, влияе ли тази опойка върху бебето? Влияе ли после върху процеса, когато майката реши да кърми детето? Именно това е едно от нещата, които я правят златен стандарт. При епидуралната анестезия, която е регионална, местните анестезии се поставят на място, те действат на коренчета, нервните коренчета, които излизат от гръбначния стълб и те действат върху провеждането на болковите импулси от долната част на тялото. Тези лекарства, които се правят почти в много минимална концентрация, навлизат в кръвообращението на майката и съответно в кръвообращението на бебето. В почти незначителни концентрации. Тоест върху бебето няма абсолютно никакво влияние. И може би да сложим вододела разликата, че има разлика между тази опойка и между спиналната, т.е. когато имаме оперативно родоразрешаване. Точно така. Епидуралната анестезия може да се използва и за родоразрешаване, но обикновено тя се прави тогава, когато е поставен вече епидурален катетър, провежда се обезболяване, аналгезия епидурална, има разлика с анестезията, и по време на родилния процес възникне необходимост за родоразрешаване оперативно, тогава през епидуралния катетър се поставят вече анестетични дози и може да се проведе оперативното родоразрешение с епидурална. Но ако е планово секцията, златният стандарт остава спиналната анестезия, която осигурява бързо начало
на анестезията буквално 5 минути след поставянето на упойката вече може да се пристъпи към родоразрешаване, пълна релаксация, абсолютна липса на болка по време на оперативната интервенция, обезболяване и след това. Да ви попитам сега за едно, така да го кажем, авантюра. Авантюра ли е раждането във вода? Значи, още едно време древногръцките жрици, нали, са избирали да направят това таинство във водната стихия. Първия медицински описан случай 1805 година. У нас е разрешено 2006 година. Към момента избират ли жени да раждат във вода? Кои са предимствата, кои са рисковете? Авантюра ли е? Сега не мога да кажа, че е точно авантюра, но това е избор на жената и това е основното нещо, жената да бъде поставена в центъра на събитието и да се съобразим и с нейните желания, защото всеки има право на избор. По отношение на водното раждане, то не е толкова много популярно в България. И в София има само 2 места, където може да се направи, нали, да стане водно раждане. Едното е в нашата болница. Като водното раждане дава една възможност на жената, особено когато тя иска да роди напълно естествено, без да се използват абсолютно никакви медикаменти за обезболяване. Водата, топлата вода прави тялото ни по-отпуснато, по-лесно се преодоляват дискомфорта по време на контракциите. И добре, на практика, какво се случва? Температурата на водата колко е? 35, до 38 градуса? До 38 максимум. И колко трябва да е разкритието на майката, за да влезе тя? И тя как всъщност цялата ли се потапя във водата? Така, във водата, в басейна се влиза, когато разкритието вече е към 8 см. Да. Тогава контракциите са много по-чести, по-продължителни и дискомфортът е малко по-силен. Жената остава в басейна, като гърдите й са извън водата, т.е. коремчето е потопено вътре във водата, защото топлата вода отпуска тялото, знаете много добре, релаксирани и движенията вътре в басейна са много по-плавни, много по-меки. Жената може да вземе различни позиции, които да облегчат нейното състояние. И престоя в водата не бива да бъде повече от 2 часа, 2 часа и половина, защото знаете, че пък и самата вода малко или много изтощава човек. Добре, казва, че здравите бебета са защитени от това, нали, да не аспирират нещо вода, от така наречения гмуркателен рефлекс, но винаги има риска бебето да аспирира нещо, да глътне вода, нали? Има ли го този риск? Абсолютно. Винаги съществува този риск. Официалната медицина как приема това, да кажем, нетрадиционно акушерство? Защото говорим за методите на обезболяване. Това е една от авантюристичните форми на обезболяване на раждането. Да, по принцип това е решение първо на жената, която на бъдещата майка. Това решение се съгласува с целия екип, който ще отговаря и ще води нейното раждане. Т.е. акушерката, акушер-гинеколога, по-на последно място с анестезиолога, защото нас в тези случаи някак предварително ни изключват, но ние винаги сме на пост. Тоест, много важно нещо, което искам да кажа е, водното раждане е чудесно, когато има показания за това, когато акушер-гинеколога и акушерката са преценили, че може, но това не може да се провежда в къщи, в никакъв случай. Значи това се провежда в болницата, където има постоянен надзор на майката, където има и в готовност анестезиолог, реанимационен екип, ако нещо се наложи. Колко време, понеже сме към финала на разговора, колко време преди термина, например, една майка е добре да реши, то много зависи от предлежанието, как ще родоразреши? Обикновено жените започват да се замислят за раждането някъде след около 28-30 гестационна седмица, когато наближава момент. И тогава и голяма част от жените търсят и възможността да бъдат подготвени за това раждане. Това са и училищата за бъдещи родители, където наистина могат да направят една информиран избор и изобщо да бъдат информирани за различните варианти на раждането, обезболяването, всичките тези моменти. И също в този момент, извинете, че ви прекъсвам, изключително важно е да се проведе преданестезиологичната консултация. Тоест всички тези неща са чудесни, но бъдещата майка има право да се срещне със своя анестезиолог и след това да реши ще има ли нужда от анестезия, ще иска ли да използва епидурална анестезия или някакъв друг метод или не. Но анестезиолога винаги е на линия да разговаря
и да изясни всичко, за да може след това тя да вземе информиран избор. Да, обединяваме се около това. Ролята на информирания избор. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Благодаря също. Ако трябва да обобщим няколко полезни съвета на финала, не бива да слушаме кошмарни разкази. По-добре е да потърсим литература или да гледаме предавания, като това, например, за безболезненото раждане, да не се настройваме, че страшно боли, да учим как да отпускаме тялото и да премахваме тревожните мисли. Знаете ли, че човешкото тяло понася нормално до около 45 единици болка? По време на раждането обаче жената понася до 57 единици, което се равнява на болката от приблизително на 20 човешки фрактури на 20 кости едновременно. Но в името на детето всичко си струва, всичко се понася. Затова нека да обичаме своите майки. Мама, обичам те. Да, много благодарим, Неделя. Вълнуваща тема. Аз съм измислил един лав. Не знам да не ви обиди нещо, но за мен жената е майка на човека. Жената е майка на човека. Да. Безспорно вярно. Благодарим ти, Неделя, на теб и на твоите гости.